И сега зелен водач показва умения трети ден. Трети ден на ски! Вижте само каква стойка, какви умения! Какъв карвинг! Първа писта, първа. Малко блъскане до първа. Но пък има вафлички. О, облегчаваме един крак, друг крак. Охо-хо-хо. Първа писта, зелен водач без преследвач. Преследвача някъде. Преследва бавно, но неотклонно. Бавно, 20 години преследва и се не може да стигне. Така, някои имат умения, завидни дори, чупат стойката. Не, черен не. Не търсиме сега. Не сме дошли на диво. Ето преследвача. Ето преследвача. Трети ден на ски. И вече стила е изчистен. Много свободно кара. Чакай да не я урочасаме. Добре. Сега сме се стегнали. В кое? Пряко предавам. Нима вече сме на живо сме. Моля ви се таки. Хайде сега да видим отдолу. Тея воланти надписани ли са отдолу? Малката стена, колко пъда е малка? Абе, малката стена си е малка стена. Свали тежестта, свали, точно така, браво! Добре, само да не отнесете камерата, моля ви, скъпата материална част. Оператора и да го отнесете нищо, въпросът е камерата да оцелее. Добре, избираме най-стръмната част, за да покажем върховни умения. Много добър избор, много добър. Разчупи стила. И сега шус. Давай направо. Направо. Това беше малката стена. GoPro стоп видео.